Персонализираната медицина използва генетичния профил на човек. Тя е най-сигурният начин за получаване на индивидуална оценка на здравословното състояние на пациента, както и спомага за ранното откриване на различни заболявания и предотвратяването на тяхната прогресия. Повече по темата ще ни каже професор Катя Ковачева. Основните задачи на персонализираната медицина се оказва първо, първата основна задача е свързана с идентифициране на тези индивиди, които имат по-висока податливост или по-висок риск да развиват заболявания от този тип, т.е. имат по-висок индивидуален риск от среднопопулационния за развитие на такива заболявания и като се базира на техните основни генетични характеристики, характеристиките на генома им. И второ, да осигури по-ефективна възможност за лечение на пациента, основана на съчетанието от индивидуалната характеристика на неговия геном, неговата възраст, пол, начин на живот, режим на хранене, вредни навици и отчитайки като цяло всички фактори от околната среда, които са строго индивидуални за всеки един от нас. Всъщност основните, така да се каже, историческата дата, която се смята, че започна въвеждането и развитието на този клон на медицината е 2015 година, когато президента Барак Обама призовава Сената на Съединените щати да отпуснат финансови средства за провеждане на мащабни проучвания по отношение на ракови заболявания, сърдечно-съдови ред, други от тази група, които ще позволят въвеждане на такъв персонализиран подход в грижата за човека. Всъщност персонализираната медицина се описва като осигуряваща на правилния пациент правилното лечение по правилната индикация, в правилната доза и в правилното време. Следващата седмица професор Ковачева ще даде отговор на въпроса каква е връзката между генетиката и онкологичните заболявания, както и кои са генетичните фактори, съдействащи за развитието на карциноми.